какво става, хора? Аз съм Владимир ПГ и днес, както сте разбрали от заглавието, ще правим топ 5 марки устройства. Така, сега предполагам ще ви излезе на екраните коментара, който видях от предния клип. И така, значи първото, което искам да кажа преди да започнем, е, че ако желаете, ако сте направили някакъв фенарт, може да ни го снимате и да го пратите на нашата Facebook страница, след което той ще бъде показан в някои от нашите клипове. Другото, което сте забелязали в началото на клипа, е новото интро. Обаче то най-вероятно ще бъде само при мен, тъй като другите нямат възможност да го направят. И така, освен това ще има отделно видео, в което ще ви благодарим за абонатите, за гледанията и така нататък, тъй като направихме вече към 100 качени клипове. И така, скоро ще кача и клип, най-вероятно на Call of Duty, тъй като скоро не е имало и трябва да продължа поредицата. Извинявам се, че гласа ми може да е малко по-дрезгав, обаче сега ставам и за това. Така, да започвам. Номер 5. Apple. Apple е американска мултинационална корпорация за производство и продажба на потребителска електроника, компютърен софтуер и персонални компютри. Най-известните продукти на компанията са персоналните компютри Macintosh, операционната система Mac, портативната мултимедиен плеер iPod или iPad, мултимедийна браузър iTunes, веб браузъра Safari и мобилната операционна система iOS. Към 24 септември 2011 година тя управлява 357 магазина за продажба на дребно в 11 страни и онлайн магазин, където се продават софтуерни и хардуерни продукти. Към септември 2011 година Apple е компанията с най-голяма пазарна капитализация, и най-голямата технологична компания по произход и печалба в света. Номер 4. Samsung. Samsung Group е основана през 1938 година от Лин Бюнг Чу. Samsung Electronics е основан през 1969 година като Samsung Electric Industries и първоначално произвежда телевизори, калкулатори, хладилници, перални машини и климатици. През 1970 година Samsung Group основава друга дъщерна компания Samsung NEC съвместно с японската NEC Corporation. С основната цел, да произвежда домашни електроуреди и аудио и видеотехника. През 1974 година групата разширява бизнеса си и започва да произвежда полупроводници, след като купува Korea Semiconductor, една от първите фирми производители на чипове по това време. През 1980 година Samsung купува бизнеса на Korea Telecommunication, производител на електронни превключватели. През 1981 година компанията произвежда 10 милиона черно-бели телевизори. През февруари 1983 година основателят на Samsung Ли Бюнг Чу прави изявление, че Samsung има намерение да стане доставчик на динамичните памети. През 1988 година се слива с Samsung Semiconductor и Communications. Името на компанията на корейски означава 3 звезди. Номер 3. Sony. Основана е от Акио Морита и Масаро Ибука. Какви имена. През 1946 година първоначално компанията произвежда котлони за варене на ориз, тъй като това производство се оказва от най-печелившите.
Скоро след това компанията се концентрира върху производството на електронни уреди за свободното време. Първото име на компанията е Токио Цишин Когио. Ако най-вероятно не съм прочел нещо правилно, така че може да си го намерите в интернет, обаче първият си успех компанията бележи с придобиването на лиценз за производство на транзистори. През 1958 година фирмата се преименува и получава сегашното си име Sony. Новото име е комбинация между латинското Sonos – звук и английското Sony Voice. В японски език употребява със значението на малолетни гении. Sony е първата японска фирма, която записва името си на латиница. Факт, който поражда доста дискусии в следвоенното японско общество. Sony разработва изключително успешно преносими транзисторни радиоприемници. От 1979 г. фирмата започва да налага на пазара така наречения Walkman. Марката Walkman е собственост на Sony и до ден днешен. През 1982 г. съвместно с Philips пуска на пазара първите аудио-компакт дискове. Изхождайки от името Walkman, мобилните CD устройства са наречени Discman. Номер 2. Acer Predator. Acer Predator е серия геймърски компютри с футуристичен дизайн на тайванския хардуерен производител Acer. Пусната е през 2008 година, допълнена и обновена през септември 2015 година. Продуктите, сега съм извадил тук няколко, като започнем с лаптопите: Predator 15, Predator 17, Predator 17X, Predator 21X, който между другото е най-големият и най-тежкият лаптоп в света. Настолни компютри Predator G1, G3 и G6. От таблетите имат само един Predator 8. И може би най-голямо впечатление ми направиха мониторите, които са Predator X34, Predator Z35, Predator XB1, Predator Z1, Predator XB2 и прожектори Predator Z650 и Z850. Номер 1. HP. HP произнася се Hewlett Packard. Е една от най-големите световни корпорации в сферата на информационните технологии, известна със своите принтери, персонални компютри и сървъри. Тя е и четвъртият по големина доставчик на хардуер и услуги в областта на информационните технологии, с обем на продажбата в този сектор от 13,84 милиарда евро и общ обем на продажбите от 69,5 милиарда евро. Това е до 2006 година. Компанията е основана през 1939 година от Бил Хюлит и Дейв Пакард. Корпоративното седалище се намира в Пало Алто, Калифорния, САЩ. Президент и главен изпълнителен директор е Мек Уитман. През 2002 година придобива компания в сделка на стойност 25 милиарда долара. През 2015 година се разделя на две нови компании – HP и Hewlett. Първата наследява бизнеса по производството на персонални компютри и принтери. Нейн ръководител е Дион Уайзър, който преди разделянето бе начело на поделението Printing and Personal Systems. Hewlett предлага корпоративни IT системи. Компанията се управлява от досегашният главен изпълнителен директор на HP Мек Уитман. Като цяло това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесал този топ. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако сте нов, абонирайте се. И така. Чао! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me
me that you love me.